Здравейте, приятели! Аз съм Тайфун. Приятели, изпращам ви сърдечни поздрави, уважение и обич в този нов ден. Днес си казах, че ще започна видеото, докато закусвам, приятели. Закусвах, свърших сутрешните си рутинни задачи. Изведох Хектор Баба, разходих го, разходих Карлос, изведох Мазлум. След това пуснах козите и овцете. Като казах, че пуснах овцете, овцете не излязоха. Явно и с нощи им дадох храна след това видео. Значи си казах, добре съм ги нахранил, добре им е подействало, не са огладнели, не са искали да излизат. Ако си спомнете, вчера казах, че ще дойде ново дете, Кане Корсо. Преди 2 часа тя тръгна от Истанбул. Превозвачът го докарва. Братле, гледах му видеото, страхотно дете, висока, стройна, много красива, много качествена, най-високо качество хубаво женско момиче. Женско момиче, както и да е, женско или момиче, нали? Страхотно дете. Сега след малко ще й подготвя мястото. Дано като дойде да се разбира с кучетата и да нямаме проблеми. Така или иначе, всички новодошли ги свикнахме спокойно, както знаете, братле. Козите също подмодяват кехрибар. Сутринта също имахме една неприятност. Всъщност, да не казвам и неприятност. Покажи, Сантос. Сантош! Ей, сине, какво правиш? Гледай, да си жив и здрав. Знаете, Сантош го взехме вчера. Страхотен е, първокласен син. Сутринта го пуснах да си свърши нуждите. Докато се разхождахме навън, Карабаш изведнъж дойде и го нападна. Нищо сериозно не стана, но и той му отвърна. Подгони Карабаш и не го оставя. Вманячи се по него. Карабаш си тръгва, а той се хвърля след него. Карабаш си тръгва, а той пак се хвърля. Слава Богу, че нищо сериозно не стана. Погледни му очите като канибал са. Това е канибал, бе. Ще ядеш ли картоф, момче? Я, вземи. Аллах, Аллах, изобщо не казваш не искам, а? Да ти е сладко, сине мой. След това, значи. Отделих и тези, братле. И двете са много яки, честно. И двете. Карабаш така или иначе е отделен проблем. Ама пак ме слуша той. Карабаш, понеже сега постоянно е пуснат в двора, казва: тук аз съм шефът. Той нали е мъжки, веднага се опитва да го надвие. Внимавай, тук аз съм лидерът. И в това няма и грам респект. Ако ги събереш, са се карали най-много 30 секунди. 1 час не може да се съвземе. Има сериозен проблем с дишането. Дядо, не. Дядо, не, сине. Айде, я да видим. Не му ръмжи. Има сериозен проблем с дишането. При тези породи това е генетично, приятели. Докато дишат, доста се затрудняват. Наистина, много се изморяват. И въздуха е малко топъл, нали? Нека първо закуся, после пак ще отидем в градината. Имаме деца, които пак ще изведем и разходим. Искам да запозная Карлос Харли. Карлос ще му хареса, ще си играе, ще се занимава с него. Трябва малко да се занимават с него, за да се отпусне. За това ще ги пробвам. Дано само да не се скарат. След това ще чакаме новодошлото попълнение. Нали така, дядо? Братле, има една много странна муха. Виж! Всеки ден го преживяваме. Всеки ден. Стотици умират на колонии. Не свършва, братле. Постоянно идват, нали? Тоест това. Това е и най-големият проблем да живееш в село с градина. През лятото мухите, а вечер комарите не свършват. Хайде, комарите някак се търпят, ама тези обикновени мухи ги мразя. Честно ви казвам, умират, пак идват, приятели. Сега да си закуся. Но и на деде да дам малко кашкавал. Деде, вземи. Деде, не се фиксирай върху това. Деде, остави това и ела тук. Деде, сине, ела да ядеш храната си, вземи. Остави това, хайде, не. Деде е много напрегнат, приятели. Вземи, сине. Вземи, сине мой. Сине, ще ядеш ли и пипер? Вземи.
Той е като нашата мелачка ли е, бе? Вземи, деде. Машаллах на вас. Ей, сине, ако ви дам, аз какво ще ям? Не си изял чушката, Сантош. Защо не изяде чушката, Палавнико? Май не му хареса чушката. Но вие знаете, сине, аз съм лаком. Към храната си съм толкова... Ако се сринете, какво ще правя аз после? Роки! Не гледайте баща си в очите. Нека баща ви да си хапне спокойно. Ето, всеки път, когато ям, така ме гледат в очите. Не мога да им откажа. Я чакай, Роки, да видя, ще дам на Роки картоф. Земи и с кисело мляко. Ох! Да ти е сладко, сине мой. Само една диня ни липсва. Ей! Забравили сме да нарежем диня, виждаш ли? Лятото е горещо, братле. Студена диня върви много добре. Хайде да си заситя глада, моля ви. Моля, харесайте това видео, за да ме подкрепите. Оставете коментар, напишете нещо отдолу, братле. Буква, число, каквото и да е. Но все пак подкрепете ме, вижте. Искате да качвам много видеа, а вие не ме подкрепете, вижте. Братле, дайте един лайк, не е трудно, приятели. След малко да продължим в градината. Сега, приятели, първо нека пуснем Харли. Добре ли е? След това ще пуснем Карло с бащата, но трябва да съберем кучетата отвън. Харли! Какво правиш, хубаво мое момиче? Какво прави моята любов? Какво прави моята красавица? Сега нека малко татко Карлос се занимава с Харли. Искам я. След това постепенно ще се сближат. Ела, Харли, ела! Къде е бе моето хубаво момиче? Къде е бе моето лъско момиче? Да ти се жертва човек, машалла на моето хубаво момиче. Виждаш ли? Всеки ден става по-добре, виж, всеки ден. Аллах, Аллах. Всеки ден става все по-добре моето обожавана дъщеря. Машаллах на теб. Ела, Харли, ела. Ела, мило мое, ела. Тича и играй да видим. Тича и играй, изобщо не се страхувай. Карлос сега ще се занимава с теб. Сега трябва да вземем деде отвън. Трябва да вземем Карабаш. Трябва да вземем и Марас. Трябва да вземем всички, но не знам къде ще ги сложим. Добре ще е и Тайсън баба да го вземем. Каро, сега ще се нахвърли ли на Арес? И Арес го има също. Аман, доста работа ни чака. Сега първо да вземем Марас. Добре ли е? Спри, Харли. Спри, Харли, бе! Спри, красиви ми сине! Спри! Хайде да вземем Марас и да го сложим при Аполо и Чътър, приятели. Най-вероятно, докато го пускаме, ще изпуснем и Аполо и Чътър навън. Трябва изобщо да не се бият, ако може. Спри, момиче! Харли, момичето ми! Мини! Мини! Медуза, какво правиш? Марас, готов ли си, сине? Я да те заведа да видим. Мара, Золе! Марас и Карло ще се сбият на 100%, затова ще вземем Марас директно, братле. Ще вземем Марас директно, Марас няма друг шанс. Деде веднага се насочи към Марас. Деде, стой мирен. Не дей, деде, не искам пакост. Не дей, деде, ела, сине. Деде, внимавай, ще го пусна върху теб. Избухна към газ, спри. Аман. И двамата изобщо не дават назад. Според вас, деде ли е по-силен или Марас? Очаквам коментарите ви. Деде ли е по-силен или Марас? Деде ли е по-силен или Марас, братле? Да видим кой ще излезе. Една минута. Само, че обстановката се нажежи. Нашият трябва тихо да се оттеглим. Дядо! Не! Пашо! Ела, Марас! Спри! Сега и двамата не искат да се обърнат с гръб. Когато някой се обърне, това означава, че единият е приел надмощието на другия. Който се обърне с гръб, затова и двамата не изпускат зрителния контакт, приятели, но... Добре, деде се оттегли. Марас, ела! Марас, ела, сине! Марас, ела, сине! Хайде, деде! Не, да видим! Марас, ела! Добре, стой мирно! Деде, виж, ще пусна Карлос, ще ти разкаже играта. Казвам ти, стой на страна. Марас, ела, сине! Марас, ела, сине! Ела, шефе! Сега, ако хвърлиш и това тук, ще се скарат с Аполо. Спри, деде, не!
Деде, не, почакай. Почакай, добре, ела Марас. Ела Марас, ела сине, ела сине, ела сине, ела сине. Стой, отдръпнете се, я да видя, отдръпнете се. Сега ще го вкараме вътре, сега и с тях ще се занимава. Ой, една минута, ама една минута. Братле, всички са проблем. Всичките ли ще са проблем, бе, братле? Почакай една минута. Ето, направо изфърчаха навън. Честито. Решихме да се отървем от един, другия избяга навън. Боже мой, чакай! Ела тук, ела тук, ела тук, ела тук, ела тук. Ой, сега ще хване Аполо. Трябва да направя не 3-4, а 50 клетки тук. Трябва да ги разделя всичките така. Знаеш ли, ще пусна едно куче, направо мъчи човека. 4 сега ще се хвърли на козите. Чакай малко. Хайде да затворим козите. Ела. 4 сега ще нападне козите, приятели. Боджук, да ви вкарам вътре, Пашо. Вие не идвайте. Вътре, сине, обърни се. Хайде, елате да видим. Ела, сине, ела, сине, ела, сине, ела, сине, ела, сине. Хайде вие вътре. Да вземем тези бунджуци бързо, преди Чътър да дойде. Защото Чътър напада козите. Да не рискуваме. Ела, Бонджук, спри, Пашо, спри. След малко ще се сбудем с рога. Спри. Ще удариш Чътър с рога. На Чътър. Спри, почакай. Минавай, Бонджук. Минавай, хайде, красивият ми сине. И аз ли да вляза така? Добре, ела. Добре, и аз влязох. Минавай, почакай. Сега, братле. Спри! Аполо е дошъл тук. Нека веднага го хванем. Аполо! Ела, Аполо! Ела, сине! Ела! Ела, лъвчето ми, ела! Ела, машалах на теб! Виж, Карабаш и Деде сега се съюзиха. Тръгват срещу Аполо. Не, деде, не Карабаш. Изчакай. Сине, нека те взема. Добре, не ме ядосвайте. Спри, Аполо, спри. Остави ги, сине. Мини натам, ела. В момента, ако хвърлиш искра, всички ще се сбият помежду си. Затова изобщо не трябва да рискуваме, братле. Ела! Ще има ли проблем, ако Чътър остане отвън? Чътър така или иначе се мутае там. Няма проблем. Хайде да вземем този Аполо възможно най-скоро. А Деде, къде ще го сложим? Чакай, сине. Ела една минута, Пашо. Една минута. Не ми заставай отпред. Ела, Аполо... Ако сложа и Аполо там, ще се скара с Марас. Ела, махни се оттам. Не, Марас, излез. Не. Минавай, Аполо. Добре, минавай, сине. Една минута само, Аполо. Минавай. Добре, чакай. Добре, сега Аполо и Марас са тук. Приятели, точно докато снимах видеото, дойде Хамалът и ни донесе новото ни момиче. Всъщност, мислех да направя отделно видео за нея, но понеже се случи по време на това видео, реших да ви я покажа тук. Тя е много красиво момиче, много ми хареса. Само, че имахме един малък проблем. Нали ви казах, че Харли ви беше нападнал? Ами Харли е нищо, братле. Когато трябваше да я свалим от колата, доста се опита да ме нападне. Хав! Направо се нахвърли, но слава богу я свалихме без проблем. След това я разходих малко, пуснах я. Около 1 час вече се опитам да свикна с нея. Тук седи до мен, сега ще ви я покажа. Но първо засними този Сантос, братле. Този Сантос ме изтощи. Вижте, така диша, приятели. Кълна са всичко ми развали наистина. Постоянно, а и виж, не може да диша. Сега ще ви запиша звука отблизо. Сега и микрофона души. Сине, не души микрофона, поеми въздух. Ела, поеми въздух. Спри! Сега и той души микрофона. От сутринта е така, ама наистина. Освен това, момчето има болест.
Има кръв в урината. Уринира кръв. Преди малко говорих и с ветеринар, и с бившия му собственик. Най-вероятно има инфекция на пикошните пътища. Може да е и камък бъбреците. Дано няма друг проблем. Ще го заведем на преглед при ветеринар. Дори много уринира. Най-вероятно и това е причината, приятели. Тоест, причината да уринира толкова много. Това също беше малко нещастие. Дано всичко е наред. Ще се оправи. Ще си възвърне здравето. И няма да има сериозен здравословен проблем, приятели. Нали така, лъвчето ми, красивия ми син, какво правиш ти? Лъвчето ми, машаллах на теб. Я покажи новото ни момиче така. Дъще, какво прави моята красавица? Машаллах, колко си благородна. Лъвицата ми, тя е много красива, Кане Корсо. Цветът ти е син, приятели. Точно като нашия Карлос. Само, че характерът ти е малко особен. Виж, опитва се да се нахвърли и на Сантос. Преди малко една нора я подгони. След това малко се успокои, но все още се опитва да бъде прекалено нападателна. Дъще, ела да видим. Ела, красавице. Не дей, виж, не се нахвърляй на Сантос. Почакай. Само, че дъщеря ни има един проблем. Малко е занемарена, братле. Има екзема по предните лапи, а и по тялото й има много бълхи. Освен това е и малко слаба. Надявам се да я накараме да напълнее по хубав начин. Ще й даваме лекарствата и ще се грижим за нея. Тези екземи и бълхи ще минат и ще се оправи. А понеже е малко слаба, изглежда по-дребна. Дъще, я ела тук. Ела да те взема. И на всичкото отгоре и на ухото има екзема. И ухото е същото, брате. Ухото и на лявото ухо има екзема. Вижте тук и тук е същото. Затова ще започнем лечение. Дано се оправи. Да ни е честита в нашата ферма. Много хубаво момиче си имаме. Сега хайде да я заведем бавно в градината, братле. Хайде да видим. Не, ти не идвай, Сантос. Сантос, почакай. Харли я бях затворил преди малко. Хайде да пуснем пак Харли. Дядо също го затворих, приятели. Само Карабаш остана навън. Карлос ще го пусна, но трябва и Карабаш да затворим. Чакай да видя дъще, ела. Сега вижте разликата. Вижте, новото ни момиче е много по-голямо. На Харли много... Сега ще видите разликата. Чакай да видя. Не дей да скачаш на Харли. В момента Харли е на 9 месеца. Чакай, не. Ще скочи на нея. Чакай, дъще, бъди умна. Това трябва да е на около 2 или 3 години, приятели. Може и да е на 4, точно сега не си спомням. Виждате колко голяма е Харли на 9 месеца. Разликата се вижда сега, братле. Машаллах, и двете са много красиви. И двете имат различни свои собствени качества. Едната е черна бридал, другата е синя момиче. Дано един ден да имаме хубави малки от тях. Дано тук да са щастливи. Постепенно започнахме да превръщаме това място във ферма за Кане Корсо, братле. Хайде, да ги запознаем и с Тайсън. Тайсън, татко, новото ни момиче дойде, но е малко артистка. Тайсън, нападна ме, сине, малко е артистка, чуваш ли? Виша, момиче, чакай, Тайсън, не дей да скачаш. Тайсън, внимавай. Не дей, ако нападнеш Тайсън, момиче, ще направиш най-голямата грешка в живота си. Бъди умна. Питали сте и за крака на Тайсън, че имал разтежение. Братле, Дого Аржентино е породата, която най-много страда от кожни проблеми. Получават екзема, краста, гъбички. Постоянно при Дого Аржентино това се случва. Заради храненето. При Тайсън колко пъти се оправи, пак се появи. Колко пъти се оправи, пак се появи. Тези, които гледат Дого, знаят много добре какво имам предвид. Затова постоянно излизат кожни проблеми. Има и такива, които казват, че е отслабнал, но това куче не е слабо. Килограмите и тялото му са си наред, приятели. Просто изглежда така, защото е висок. Яла тук, момиче. Вижте, събрах Кане Корсотата. Има от всеки цвят. Норам, новото име на дъщеря ми, между другото, е Зейна. Нора, след това Харли. Тримата вървим заедно, братле. Ако добавим и Карлос към тях... Хайде да вземем и Каролин. Направихме тук Кане Корсо банда. Виж Марас и Аполо. Ей, психопати! Какво правите, лъвовете ми? Стойте мирно да ви видя. Между другото, като казах Зейна, се сетих и за старата ни Зейна. Знаете, и тя беше много красива. Честно казано, липсва ни. Беше прекрасно дете. Дано сега с новата ни Зейна да продължим. Ела, Каролин. Хайде да отидем и при Каролин. Какво прави красивото ми момиче? Събирам Кане Корсотата, дъще. Харли, ела, Харли.
аз ще те запозная с Карлос. Ела! Харли, не се отдалечавай. Първо нека запознаем това дете внимателно с другите. Къде е Карабаш, братле? Карабаш! Трябва да намерим Карабаш и да го затворим. Карабаш! Карабаш! Ела! Точно по обедната жега е. И всички кучета лежат, не искат да стават. А това момиче, понеже току-що дойде, неизбежно се притеснява от другите кучета. И когато се приближават, приятелите се страхуват, но и нея ще я свикнем. Тази, например, в сравнение с Харли, е доста уверена. Наистина доста уверена. Трябва да намерим Карабаш. Карабаш! Ела, момче, стой! Само не се обръщай към Каролин. Казвах, че прилича на Каролин. Така ми изглеждаше и на видеята, които ми пращаха, но няма нищо общо с Каролин, приятели. Виж, формата на главата на Каролин е само на 5-6 месеца, но формата на главата й е по-голяма от нейната. Само малко увисналостта на лицето им си прилича. Айде, дъще, спри, мислеше за мен. Обикновено Каролин би била доста по-голяма от това. Мисля си, че ако е писано от Бога, Каролин ще стане колкото Карлос. Това, машаллах, ще стане доста висока ядра. И понеже постоянно е активна, изгаря всичко, което яде. Разбираш ли? Постоянно тичат, нали? Ела, момиче, ела, не се притеснявай. Ела, ела да те видя, ела да те видя. Ела, мило мое, ела. Сега малко се притеснява от другите. След малко и нея ще я пусна. Карлос, сине, доведох ти нова половинка, Карлосе мой. Ела да те запозная с Карлос, ела. Карлосе мой, нова половинка ти доведох, сине. Чакай, братле, тя се притеснява от тези в клетката. Чакай да видя, момиче. Ела, малката ми, ела, малката ми, сега ще те пуснем. Тичай да видим. Тиче, братле, но се страхува от другите кучета. Ще я подгонят. Видя ли? Веднага избяга. Притеснява се, защото влиза в глутницата. Трябва да сме малко по-далеч от кучетата. Сега, хайде да вземем Карлос. Карлос, татко! Ей, сине, какво правиш? Красивият ми син. И, например, помислете си, както при кангалите. Чакай, сине. Ако не направиш копиране на ушите на кангалите, не изглеждат добре. Тоест, изглежда малко като мелес куче, но когато се направи копиране на ушите, изглеждат страхотно. Същото е и с тях, например. Това го няма при женската, няма го при Нора, няма го при Каролин, няма го и при новодошлата Харли. Ако им бяха направили копиране на ушите, например, щяха да изглеждат много по-различно. Сега, например, Карлос и Хектор имат такива уши. Представете си, ако ушите на Карлос бяха така увиснали, нямаше да изглежда толкова добре. Не казвам, че копирането на ушите е нещо хубаво по принцип. Просто говоря от визуална гледна точка. Ела, сине, сега сигурно и Карабаш ще се появи наоколо. Една минута, сине, една минута. Добре, Пусат, успокой се. Пусат, специално ще те запозная с Карлос. Виж, бъди умен, сине, не викай толкова. Я да видим, Зейна, ела, мило, ела да те видим до Карлос, ела. Ела, Зейна, ела, красавице. Карлос тази сутрин ме нападна, чули? Карлос тази сутрин ме нападна, сине. Сега Карлос ще си поиграе добре с него. Спри! Добре, Аполо, Марас. Спри! Зейна започна да показва зъби. Айде, ела да вървим. Ела, направо ми надуха главата. Добре, сине, успокой се. Една минута. Ела, момиче, и Харли да излезе като ни види. Като сложихме Аполо и Марас един до друг, съвсем полудяха. И двамата са много самоуверени. Ага, Карабаш също лежи под дървото. Сега затворихме Карабаш. Харли също дойде при Карлос. В момента са само Кане Корсо. Да видя тази гледка ме направи много щастлив. Знаете ли, всички са еднакви. Карлос, тате, готов ли си? Сега ще те пусна. Няма никой с кувато Карлос да се бие, нали? Само да не каже нещо на Тайсън. Ако се сбиеш Тайсън, Карлос, Тайсън ще те изяде. Казвам ти, сине, бъди умен. Сега. Моята цел тук е да социализирам Карлос с женските и да го свикна с тях. Защото по време на размножителния период имаме проблеми с Карлос, приятели. Не знам защо. Карлос все още е дете, само на 15 месеца.
Момиче, разкъсаме с ногтите си. Разкъсаме. Играе си. Не се опитва да се чифтосва с женските. Може би сега малко ще му дойде мъжеството на Карлос, тате. Лъвчето ми, няма проблем с самочувствието. То е самото самочувствие. Но, сине, искаме малки. Искаме малки. Всички искат твоето малко, виж, душицата ми. И нека малко да подразни Харли, нали? Почакай, нека затворим вратата на клетката, за да не влезе Харли вътре. Една минута. Харли да не влиза там, братле. После идва тук и се крие. Не искам него. Виж, новото момиче също започна да се отпуска. Навсякъде около мен. Кане Корсо, машалах, лъвчетата ми. Само жълтият цвят на Кане Корсо липсва. А и тези имат един жълт цвят, който наричат фон. Само този цвят липсва, приятели. В момента имаме всички цветове. Само ако имаха и бял, нали? Бял род, бял Кане Корсо, щеше да е страхотно. Аз съм луд по белите кучета. Хайде, младежи, да вървим! Ела, Харли, татко, събрах бандата Кане Корсо. 2, 3, 4, 5. Ах, ако можехме да пуснем и Хектор, и Асил. Представи си с Хектор. Не дей да ходиш при Тайсън. Ела, спри, да се върнем. Ела, сине, ела, Карлос. Ела. Само да не отиде при Карлос. Дано не погледне към Тайсън, че ще се сбият с Тайсън. Карлос, ела! Хайде да привлечем вниманието им насам, приятели. Ела, сине мой! Ела, сине мой! Ела, сине мой! Ела! Елате, сладури мои! Елате! Арес е навън, но сигурно няма да направи нищо на Арес. Какво прави моя Харли? Ела, момниче! Къде си, красавице моя? Ела! Зейна, какво правиш ти, лъвице моя? Карлос изобщо не се интересува от женските. Карлос търси място да се бие, да знаете. Виждам тази нагласа у Карлос. Карлос иска бой, сине, внимавай! Внимавай, сине, не искам бой. Играйте като хората. Карлос, я погледни и това новото куче, моля те. Красивият ми син, ела. Хайде, ела да видим. Хайде, ела. Ела насам да вървим. Ела. Къде да отида? Там е Тайсън, тук е Арес. Няма останало място. Ела. Елате насам да видим. Ела. Ела, момиче, ела, момиче, ела, момиче, ела, момиче, ела, момиче. Сега, например, нашата градина е разделена на 4 части. Навсякъде са се разпръснали. Но някои кучета се притесняват да минат от другата страна. Например, Харли. Виж, тук си играе спокойно, но ако тръгна натам, не иска да влиза в този район. Всички имат своя собствена територия. Не искат да преминават границите, приятели. Харли, ела, момиче, ела, мило. Внимавай, момиче, не я притеснявай много. Карлос, какво? Искаш ли борба, ти палавник? Карлос, ела да се борим. Ела да се борим, ела. Лъвско момче, да ти се жертва човек заради теб. Сине, искаме малки, чули? Искаме малки. Айде да видим. Ако това има малки, сигурно няма да дам нито едно. Но ако не дадем, ще е срам за Хектор. Ела, сега ще се нахвърля на посад там. Не ходи там. Ела, няма бой. Ела, сине, не се карайте. Ела. Къде е, бе, сине? Къде е моят син? Къде е, бе, моя син? Голямо бебе, ела тук. Карлос не се интересува от женските, братле. Карлос търси да се бие. Залагам си главата, аз му знам номерата, не дей. Само, че новото момиче Зейна веднага се адаптира към мен. Виждаш ли? Не се отделя от мен. Ела. Зейна, ела. Ела, момиче мое. Ела да те погаля. Ела. Не можах още да ти се нарадвам. Ела тук, мило мое. Я да видим. Хайде да ги преместим към контейнерите. Елате. Сега ще направя малко нова подредба в тази градина, приятели. Ще направя нови места за тренировки. За да мога да пускам кучетата спокойно, защото сутрин аз много се изморявам, когато извеждам другите кучета. Времето е много горещо, направо задушава. Виждате ли, тази площ тук ще покрием тази част. И за да паркирам колата, и за да могат кучетата да се скрият отдолу и да се разкладят,
ще направим това място. И отпред виж, тук ще го ограда с мрежа. Ще го подготвя, за да мога да пускам кучетата подред, едно след друго. Трябва да направим малко по-нова система. Защото в горещо време и животните се измъчват. И аз, братле. Ела, Карлос, Сантос! Нека Сантос и Карлос се срещнат лице в лице. Сантос, Карлос, това е твоят миниатюрен двойник, знаеш ли? Прилича на теб, мой красив Карлос. Тези палавници се сбиха сутринта с Карабаш. Чули? Хайде, ела! Честно, това е банда Кане Корсо. Колко хубаво стана! Всички чакат някой друг да направи ход в момента. Това го забелязах. Ела, хайде да видим, хайде да видим, хайде да видим. Всъщност, трябва да ви събера всичките и да ви заведа на море. Ама нашата кола няма да ви събере. Трябва камион. Виж, Карлос иска басейн. Там имаше вода. Ако сега имаше вода, щеше да плува. Братле, няма вода. Няма вода, затова не мога да напълня. В коментарите ми казвате да направя басейн, ама няма вода. Ако направя басейна, с какво ще го напълня? За това е проблем, братле. Елате да видите. Виж сега, Карлос. Баща си се разхожда спокойно. Ела. Тичай, лъвчето ми, тичай! Освен това, понеже е горещо, нямат енергия. Ако беше по-рано или при вечер, щяха да играят. Но Карлос изобщо няма сили да играе. Най-добре е до тях да пусна Хектор. Почакай да видя, може би сега ще го пусна. Ела! Ела, Карлос! Ще пусна и Хектор и Асил. Нека и те да се разходят. Ела, сине! Ела, сине! Ела, сине! Ела, сине! Ела! Агънцето ми вика, огладняло е хитрецът. Агънце, след малко, миличко. При вечер. Сега е горещо. Ела, Карлос. Карлос, баба, по-добре да те върна тук, ти много изостана назад. Карлос, ела, кой е до него? Марла, Алекс, от тях нищо няма да стане. Карлос, ела! Ела, сине! Ела, сине! Ела, Карлос! Ела, не бягай, я ела! Момент, сине, момент! Ела тук, Карлос! Ей, негодник, разбра, че ще го затворя. Сега ще литне, виж, ела тук. Карлос, вземи, сине, вземи, сине. Добре, тези сега влязоха във водата тук. Покажи ги малко. Тук отзад, където мия клетките, се събира вода. Виж, Каролин също влезе, легна вътре. Карлос също се разклажда. Искат вода, братле. Трябва да ги заведем на морето, но и с морето не става. Всъщност трябва нещо в двора, за да могат постоянно да влизат. Кое по-напред да събереш? Кое по-напред да заведеш на морето? Нали така, Карлос? Абе, пак избяга, момче. С тая кал по теб не дей да скачаш върху мен. Ела, сега ще пусна Хектор. Ела, паша, ела. Вземи. 1 минута. Ти с тая кал не дей да скачаш върху мен. Ела. Хайде да затворим, Карлос, да пуснем Хектор и Асил, приятели. Ела, Карлос. Карлос изобщо не обърна внимание на женските, защото е топло. Не се закачай с Один. Ела, добре. Спокойно, 1 минута, сине. Минавай, пашо. Сега да сменим клетката на Карлос. Той да остане тук, да пуснем онова, братле. Хектор, братле, сега ще се нахвърли на онова. Чакай да го разходя с каишката. Ще се нахвърли на Тайсън. Те с Тайсън са врагове. Да пуснем Асил. Нека и Асил да се разходи. Да заведем Хектор с каишка при другите. Ела. Нека Хектор се запознае с новите женски. Машалла и на Асил. Козината на Асил и Хектор е много красива. Как блести. Направо свети. Каролин и Карло сменят козината. Затова са пожълтели така. Ако ги изчеткам хубаво и ги изкъпя, козината им ще се оправи. Виж, тези ги изчетках и изкъпах. Хектор и Асил са много красиви, машалла. Ела, сине, къде отидоха новите женски, Харли? Зейна върви отпред. Харли сигурно пак се е прибрал в клетката си. Чакай да видя. Зейна, ела, да се запознаеш с Хектор. Добре щеше да е, ако можехме да пуснем и Хектор. Ако затворим Тайсън, няма къде да го сложим. Иначе бих взел Тайсън и Арес, но пак трябва да направим малко пространство навън, приятели.
Ела, сине, да те заведе и при Харли. Ела, машалах на лъвовете ми. Момента Раман са само Кане Корсо. Каролин явно много хареса Асил. Виж, върви след него. Харли, ела, момиче! Бяхме ли запознали Харли и Хектор? Не можах да си спомня. Харли! Ела, Харли пак иска да влезе в клетката. Я, Ресул, я! Ела, момиче, ела, да те запозная с Хектор, ела! Ела, Пашо! Къде е моето красиво момиче? Къде е моето сладко момиче? Я се запознайте. Не се закачайте един друг. Асил, внимавай, моля! Асил е малко строг, може внезапно да се нахвърли. Никога не се знае какво ще направи Асил. Моля! Харли и Хектор сега, машалах, се запознават. Виждаш ли? Нищо не му каза. Колко много се страхуваше от кучетата. Харли, машалах, пак добре го свикнахме. Ела! Чакай, сега се запознавай с Асил. Знаеш, Асил е малко избухлив. Изведнъж напада. И тази новата Зейна е същата. Изглежда малко коварна. Все едно изведнъж ще нападне. Ела! Ела, дъще! Ела, момичето ми! Ела, сине! Ела, сине! Хектор, да го заведем при Тайсън, да видим дали ще се сбият. Ела! Всъщност всички тях ще ги заведеш в гората. В гората! С бандата на Кане Корсо. Създадох бандата на Кане Корсо. Или да не ходим при Тайсън, а? Сега ще направят някаква къвга. Женските ще се сбият помежду си. Тайсън, по-добре изобщо да не се доближаваме до теб. Машала, Харли! Ела, Харли! Ела, не се притеснявай! Ела! Ела, дъще моя! Ела, дъще моя! Ела, красавица моя! Ела, красавица моя! Ела, скъпа моя! Ела! Ела! Ела, момиче! Виж, например, Харли се притеснява, когато минава насам, но като отида там, няма проблем. Защо? Тук сега е Аполо и Марас, тук е Медуза и така нататък. Ска е тук. Това е техния район, братле. Тя не иска да влиза в този район. Разбрахте ли? Винаги, защото районите са така разделени един от друг. Сега, идва ли тя при мен? Ела, Зейна! Зейна, да те погаля! Зейна, да те обичам на воля! Малко се притеснявам от Зейна, пак. Както и да е, нека сега да не ги измъчваме много. Времето е топло, нали, приятели? И Хектор, таткото също. Ще го взема в кътката му. Нека Асил, дъщеря ми се разходи. Днес искаш да социализирам Карлос и Харли с вас. Казах си, че Карло ще го притесни. Не стана. Защото времето е топло. Трябва да ги пуснем, когато е по-хладно. Ще опитаме пак, когато е по-хладно. Ще взема и подарък за новото ни момиче. Както казах, в този последен период ще дойдат още нови кучета, приятели. Особено искам да се фокусирам върху Кане Корсо и Ротвайлер. Затова ще увелича броя им колкото мога, да знаете. Много ви обичам. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате. Пазете се, всичко хубаво и бъдете здрави, приятели!